Сега отиваме на едно колега. Да разпитим откъде взе пари, какво направил, къде взе Германия, Турция, откъде взема тези пари. Сега отиваме да го питаме. Как се казваш? Как се казваш, госпожо? Не те се смей. Макеринки да Госпожата са. Костеля, бе! Какво правиш, какво не правиш? Нищо. Тука кой живее? Еми тук живеят хората. Ти хора? Еми какви хора? Кучета, Всякакви. прасета. Не, хора са. Ти къде живееш? Аз не казвам къде живея. Тука излизаш? Тука кой живее? Тука кой живее? Тук никой не живее. Ама правят, виждам голяма къща правят тука. Да. Кой га прави? Баща ти, майка ти, Не, сестра ти? баща. Аби аз тук не живея, бе. Къде живееш? Еби живее, натам живея. На тази джунгла живееш? Да. Вие луда ли сте, ма, госпожо? Не, не съм луда, бе. Всичко ми е вред. Къде снимаш, бе? Снимай тука. Ай, чао, госпожо. Ай, чао. Съжалявам, не ще да приказвам. Не ви се приказвам, бе. Госпожо, яла малко, ма, госпожо. Тази госпожа стра... Господин Джихан, моля, господин Джихан, има големи пари, мари, бизнес има, всичко има. Господине, здрасти. Здрасти, какво казва чудзелиме? Бе, господине, не горе, цигарки. Папа, гледай на мабахте. Щапата пълни вода от чешмата, улична чешма има тук, пълни вода. Госпожо, тази вода плаща ли те? Яслак, Андрей, яслак, Андрей. Хайде, госпожо, да те видим, госпожо, какво правиш тук? Госпожо, тази вода плащаш ли, бе? Плащам се. Колко на месец? 30 лева На месец? на месец. Много ма, госпожо. Не мога пари му дала. Добре, госпожо. Госпожа Базакуза показва от вратата. Къде са криеш, бе? Господине. То господин па едва да са бизнес. Да бягаме. Да бягаме. То господин Луд. Господине. Какво правиш, бе? Сефа Керванджуло се казваш, гледам. Та шапка бяла, червена. Да, всякакво. Добре. Чао. А вие за кой бягате, господине? Господине! Ела, ма! Тук ли живееш, господине? Не живееш. Къде влизаш на чужда къща, господине? Господине! Вижте положението на хора, бедци, бе. Къщата падна. Тук има магазин. Тук в къщата падна. Дай след мене, господине. Това къща се продава. Ето двор прави 3500 на декар. Тук има вода. Това къща ли е? Това махала ли е? Да не знам кой е тук, бе. Тук на по-улично място тук, бе. Виж кой си накъм правях обувките тук, бе. Господин Румен! Яна малко, бе. Хайде накъде, кому ти чуки, накъде? Не, какво правиш, бе? Да пускаме малко музика да играят кичек. Пускай, бе, господине, кичек да играят малко. Да видим как играят кичек. Хайде, ставайте. О, се смеят. Хайде. Дай са педали. Господин Румен, какво правиш? Нищо. Тук ли живееш? Там махали? Да, тук живея. Да. Нещо, работа има ли? Какво да става? Тук има само курви. Само курви има? Да. Айде, бе. Да. Само курви, деца и бат, деца чукат всяка вечер. Друго свирки, мирки, пеят. Не знам. То господин всичко знае. Разкажете малко повече. Какво да разкажа? Тук много курви има. Само за курви ли ще ми разкажеш? Да, само курви. Отчой да питаш журнали. Вие какво питаш? Аз не знам. Гледам, че си малко пълин. Какво да правя? Чакай да те видя отзад. И ти си пълинче. Чакай да те видя отзад, бе. Че ме гледаш отзад, махай се. Апартамента на Сефа Керванджул. Вилата на Сефа Керванджул.